Добро да бъде шутрото ви, София! Аз съм Правда Правданова, правата. Аз съм Бабрил Бабрилов, Бабривият. И вие ще станете свидетели на вред известните шутини на седмицата. В днешната емисия голяма новина. България влиза в съвета за мира. Влиза достойно, с фанфари, с кеси пълни и обети празни. Кажи ми, братко по звънче, колко струва мира напоследък? Милиард за първия акт и 3 годишен оброк, за да не свърши мира по-рано. А в лева или евро се заплаща? С долари само и ако друга те праща. Спрете! Усетете полаха на западните ветрове. В световен Шенген евра ще раздаваме. И визи няма да ни трябват за визити при вашите. Даже в Гренландия ще станат от нашите. И какво е то? Съвет или пък клуб? Съвет е като ти го поискат. Клуб е като си нямаш приятели. И кой държи мирния жезъл? Доналд Първи, коронясан от Доналд Първи. Добре, че за Белгия ни обърка и на потока пенджури му трябват. Славата ни се завръща, нищо, че неволно ни я дава. То беше нашата вест. Мир е обявен, so be our guest. Благодарим ви, че сте с нашата мисия. С особен послевкус е днешната шутовска емисия.